Проблемът с дълга на белодробната болница във Варна за електроенергия остава нерешен. Изпратено е поредното напомнително писмо до да управителя на болничното заведение за задълженията за консумирана електроенергия в размер на близо 80 000 лева. В писмото е посочен график на предстоящо през месец декември прекъсване на електрозахранването в случай, че натрупаните суми не бъдат изплатени, съобщават от дружеството. От енергото предупреждават болницата да брови регенераторите си. Писмото е в община Варна на 3 ноември, въпреки публичните твърдения на отделни членове на Общинският съвет, че не са запознати с него. В копия на писмото с още Министерски съвет, Министерството на здравеопазването, Министерството на енергетиката, Кевър, Данс, областна администрация, Варна, пожарна безопасност и защита на населението казват още от електроразпределителното дружество. От Енергото посочват още, че са готови на споразумение за разсрочено плащане, за да не се е стигне до спиране на тока през месец декември.